Церемония по-на гръждаване, 6 км, девойки по 23 години. Айде, Иване! Айде, Иване! Със сега да се възнаградят Ивайло Лазаров, треньора по литъката, бив шампион на 400 и 800 метра. Трето място и бронзов медал на 6 км, девойки по 23 години, Марина Димитрова, класа, 27 минути, 22 секунди. Второ място и сребърен медал. Кристина Иванова, младост 2012, Благоевград. 26 минути и 49 секунди. Държавна шампионка на крос кънтри за девойки под 23 години за 2013 година. Симона Милонова, класа 23 минути и 8 секунди. Последни метри за победителя при младежите, както се очакваше победително Митко Ценов, сребърния медалист от Европейското първенство за юноши, приближава финала. Аплодисменти за Митко Ценов, аплодисменти! Победителна победа за Митко Ценов, сребърния медалист от Европейското първенство в Будапеща. И така, победител при младежите по 23 години. Обвинително Митко Ценов, 10 метра. Второ място и сребърен медал за неговия съотборник Иван Попов. 10 метра, Иван Попов, сребърен медал.
Малка за Ахмет Мустафа от Сунгурларе. Чакаме на бронзовия медалист. Това е Стоян Златков. Ето Стоян Златков, браун тим. С бронзов медал при младежите. Стоян Златков. Една обиколка за Тони Петков.